السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В западните държави е една държава наистина, но като финансовите стабилизиране, то е от онези държави в Европа, които няма хубави работи и живот като прекарват тук. В другите държави, Франция, Германия, Холандия или Великобритания, от тях със сравнение тук е бедността повече, но въпреки това със сравнение с Пакистан, тук финансовите неща са по-хубави от Пакистан, особено тези хора, които са дошли тук от Пакистан. Затова много пакистанци за бизнес и за работа идват тук. И докато има въпрос за ахмадите, когато те излизат от Пакистан, заради две начините излизат. Най-първо и голямо нещо е, че има забрана за религиозните неща да изпълняват, и друго те за финансова и за работата. Повече хора, които са дошли тук, затова те вземат асайлъм тук или опитват да имат постоянна виза, че няма такава положение в Пакистан, че свободно ние да изпълняваме както ние вярваме, да казваме, че сме мусулмани, или да изповядваме молитвите, или другите религиозни събрания да прекарваме. Хората, които разказват, когато те дават моба за асайлъм, и някой разказва много дълги неща. Тук малко и в другите държавите разказват много неща. Това не се нуждае. Аз много пъти казах, че ако ще разказвате истината и по името на религия, които са вършат жестоки неща срещу нас, разказвайки само тези неща, ако ще казваме, че в такава положение
че аз имах много беше срещу моя мислите беше тероризма или тук държавите и съдите разбират тези неща и те показват милостта към такива хора и както другите казват или когато адвокатите казват за своите неща, няма нужда да разказваме с лъжа тези неща. Затова от начало до край разказвате само едно нещо, а да не променете своите неща, че съдите да имат съмнения. Пазите себе си от лъжа. Бог каза, че лъжа е равен, че вие да правите равни с Бога. И Етин Ахмади не може да мислим, че той да прави равен с Бога на някой друг. На една страна, че той претендира, че аз най-повече казвам, че Бог е един. На пророк саллалаху алейхи ва саллям починавам на него и имама на епоха, обещания Масия и обещания Махди, вярвам в него. И на другата страна който е основният грях, за който трябва да пази всеки човек, който вярва в един Бог, и човек да не пази от този грях себе си. Затова всеки Ахмади трябва да гледа себе си, че заради светските неща да не вършим такава нещо, да не действаме така, че при Бога да ставаме отлични хора, които вършат грехове. И за вярата си и заради когато излязохме от държавата си, тогава най-повече трябва да подчиняваме заповедите на Бога. Ние трябва да гледаме, че когато приехме Ахмадия и истинския ислям, какви неща ние изпълняваме и какво трябва да мислим. Ако тези неща не са като заповедите на Бога, тогава ние не изпълнихме целта на преселването си. И ако ние така вършим, както Бог иска, тогава ние изпълняваме целта на преселването и така ще получаваме благословите на Бога. Ако нашата основа е на лъжа и за светските неща ще стане нашия цел, тогава няма да получаваме благословите на Бога. Онези, които вярват, че Бог е един, които се спазват молитвите, не могат да правят равни другите неща с Бога. Онези, които мислят, че Бог им е създал за това, че техният живот, първият цел е, че Бог да се радва от тях. Ние винаги трябва да помним, че светските неща да получаваме и да вършим светските неща, това не е нашия цел. И Бог не е създал на един вярващ за тази работа. Но ако ние вършим такива неща, че Бог да се радва от нас, и гледайки защо Бог ни е създал и да получаваме този цел, тогава ние ще имаме истинския успех.
тогава ще изпълняваме този цел, за който сме дошли в този свят. Този свят и благодати от този свят ще получаваме. Че Бог, онези хора, които вървят към Него, Бог дава на тях благодат за светските неща и за другия живот. Които искат Бог да се радва от тях, Бог дарява на тях светските неща също. Бог ни учил тази молитва, че търсете от мен хубави неща в този свят и в следващия живот. Обещания Масия алейхиссалату вассалам за това разказва, че човек заради доброта на своя живот се нуждае от две неща. Първо, че малкият живот в светските този живот свет и тези изпитания, които са, и да има спокойствие и мир от тези неща. И друго, че грехове и духовни болести, чрез които той отдалечава от Бога, да бъде пазен от тези неща. Че изпитания в светския живот и духовните болести. Човек търси защита от тези двете неща. И светските неща, доброто, като тяло, като духовна носа, всичките изпитания и грехове, и човек Бог да му пази от унижение. И тълкувайки Раббана атина фи дуния хасанатан, тук каза Бог Раббана, затова той каза, че в думата Раббана, че има знак, че Бог, когато човек каза Раббана, той търси прошка от своя Бог. Това той се навежда пред Бога си, защото думата Раббана се нуждае, че другите раб повелители, той отказвайки от всичките другите повелители, се връща към своя истинския повелител. И това човек се сеща болка в своето сърце, когато разказва произнася тази дума Раббана. Когато с истинския начин човек казва Раббана, о моя повелител, това има човек се сещат болка. Има и такива хора, които казват Раббана, но те нямат се чувства тази дума в своето сърце. Но ако човек от сърцето се моли, тогава той в истинския начин казва Раббана, о моя повелител. И обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, думата Раббана няма да излиза от устата, докато няма болка в сърцето. Той каза, че в истина човек е правил много повелители. Той със своите измами, той мисли, че той ще те са неговите повелители. Когато той казва, че аз имам знание и имам сила в ръцете си, това е неговия повелител. Ако той се гордае от парите си, това е неговия повелител. Така той много неща са свързани с него, докато отказвайки от всичките неща и бъдейки далеч от тях, от един повелител, който е истинския повелител, не се навежда пред него и Раббана и не се навежда пред него, имайки болка в своето сърце, до тогава той не мисли, че как той да разказва тази дума Раббана. Той каза, истинския Раббана тогава излиза, когато с болка и когато излиза такъв звук от устата, когато той знае, че когато казва Раббана, че аз зовя на един
повелител, който е един и всемогъщ. Когато така се стане, той каза, че тогава той ще разбира, ще има връзка с своя истинския Бог и пред него той ще се моли. Когато такава болка в сърцето, ще се моли пред ноги, пред Бога и ще търси прошка от него и търси нещата от него, че Раббана, ти си моя истинския повелител, но ние, правейки грешка, заблудихме себе си и сега отказах от всичките другите богове и истинското сърце казвам, че ти си моя повелител и идвам при теб. Затова това е положението, състоянието, че бъдейки истинския начин и навеждайки пред Бога и спазвайки молитвите си и мислейки, че защо Бог ни създал, така ако ще вършим, тогава така иска нашия обещания Масия алейхиссалам да ни гледа. Ако така ще изпълняваме тези заповеди, тогава ще получаваме благодати за този свят и също в следващия живот. И хубави неща в този живот. Затова той търси, че да има добри неща също в следващия живот. Ако има здраве, да се моли пред Бога. И здравето е едно много хубаво нещо в този живот. Това е една хасана. Ако има здраве, така той човек се моли с добър начин пред Бога. Ако има пари, той ще харчи заради религията на Бога и така той ще получава благодат на Бога и така той ще може да помогне на другите хора. И това трябва да представим винаги пред нас. И казах, че как да се молим пред Бога. Затова винаги трябва да помним, че тогава ще изпълняваме този заповед, когато така както Бог ни заповядвал да изпълняваме целта за раждането си. Затова Бог каза: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. И аз на бесовете и на човечеството, затова създадох, че те да се молят пред мен. И когато гледаме благодати на Бога и след един заповед, другия заповед, така ни докарва на пътства, че да не забравяте своя Бог. Вашите светските усилия да не правят, че вие да забравяте своя Бог или за светските желания да стане само за светските неща и така да вършете само за този живот. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че Бог каза, че аз на човечеството и на бесовето за това създадох, че те да имат връзка с мен и да се молят на мен. И заради този стих, истинския цел за живота на човешкия живот, че човек да се моли на своя Бог и да знае за него и да има връзка с него. Това е ясно. Той каза, че човек няма това място, че целта за своя живот, че самия да решава. Защото човек не е дошъл със своето желание и нито ще се връща при Бог със своето желание. И той е създаден от Бога и Бог му е създал и той е дал най-хубави сили на човека от другите създания. Той е най-хубаво създание на Бога от другите създания. И Бог му е дал целта за неговия живот. Всеки човек да трябва да разбира или не разбира за този цел, но целта за неговото раждане без съмнение, че той да се моли на своя Бог и да знае, да има знание за своето Бог и да има връзка със своя Бог. Затова когато човек
представяйки този цел пред себе си, тогава той става истинския вярващ. И за благодати на този съвет, чрез това той получава своя Бог. Затова човек, неговите сили за мислене и за сили за щастеството и за хубави пари и новите неща, които са гледаме в тази епоха, да не правят така, че то да забрави своя Бог. Нито здраве, нито пари, нито сили за мислене, нито това, което гледаме светлина около себе си, светските неща, да не правим така, да забравим целта за раждането си. Както преди ви казах, че много ахмади в тези държави заради религията дойдоха, че те имаха забрана за религията в своите държави. Винаги трябва да помните тези неща. Ахмадите зовят, че след много тъмнина епоха, че има, както пророк Сарасрам предказал, че ще излиза слънцето за истинския ислям по епохата на обещания Масия, който ще даде истинското учение на исляма на хората и ще пази от греховете и на мусулманите и на немусулманите. И той да им разказва на немусулманите истинското учение, красивото учение на исляма. Идвайки в тези държави, това е длъжността на всеки ахмади, че той да изпълнява тази длъжността и всеки място, където ахмади са, те да казват на своите хора, че какво е истинския ислям. Делата на всеки ахмади, неговия морал и неговото молене пред Бога да стане така, че другите да се обръщат към него. Това на ахмадите ще правят различни от другите. Там местните хора така ще проповядват. Затова всеки ахмади трябва да разбира тези неща. Това е много голям цел, че всеки ахмади първо себе си да разбира защо Бог му е създал и след това да казва на другите, че те да се обръщат внимание защо Бог им е създал. Че света да знае тези неща, че благодати на този свят, който Бог е създал, те не са, че човек да отричава своя Бог. Чрез тях той може да приближава до своя Бог. Затова да правите, ако ще излизате от тези неща, тогава много вреда ще има. Хората така бързо хората не разбираха тези неща преди няколко години, но сега гледам нещата са различни. И тази вреда, където целият свят върви, затова, че те мислят, че развитието на западни държави ще им пазят. И ако ще има вреда, то такава вреда ще стане, че ние ще поправим. Но това е тяхната грешка, които така мислят. Когато войни идват, тогава и много силни държави след войните, те ще поправят своите неща. Тези държави, които са слаби от другите европейски държави, те могат да отидат в по-вече беда.
където Ахмади са, те трябва да опитват и най-повече с молитвите си да получават радостта на Бога и да се обръща внимание към това, че Бог е само благословението на Бога, който може да пази на света от тази вреда. И трябва да изпълняваме заповедите на Бога, да получаваме Неговия благодат, който Бог разказва на нас. Се молейки пред Него само, Той да се радва от нас. Всеки Ахмади трябва да помни, че само че вярване в той да вярва в обещания Масия алейхи салам, нито той получава благодат този свят или в следващия живот, и нито той ще бъде спазен от огня. Но той има повече държавността, когато той вярва в обещания Масия алейхи салам, че той да прекарва своя живот както Бог иска от него. Обещания Масия алейхи салам на едно място каза, че трябва да помнете, че само с думата бейт няма да стане нищо. Бог няма да се радва с тези думи, докато да не изпълнявате целта за бейт. Този бейт няма бейт, докато да вършите. Затова трябва да опитвайте винаги да изпълнявате целта за бейт. Истинския цел, какво? Да се боите от Бога и с много добър начин рецитирайте Корана и да мислите за това и да изпълнявате Неговите заповеди. Това е традиция на Бога, че Бог не се радва с само думите и с такива дела. Ако искате, че Бог да се радва от вас, тогава да подчинявате Неговите заповеди и да пазите себе си от тези неща, където Той забранява на вас. И то е така ясно нещо, че ние гледаме, че човек не се радва само с думите, той се радва, когато служим на него. Той каза, че истинския мусулманин и неистинския мусулманин, то е разлика, че лъжлив мусулманин само думи казва и не върши добрини. И срещу това истинския мусулманин върши добрини, а не само говори. И когато Бог гледа, че моя човек се моли пред мен и е милостив с моите създания, тогава той изпраща своите ангели към него, както той обещал, прави разлика между истинския мусулманин и лъжливия мусулманин, че това е дължиността на всеки от нас, че да стане истинския мусулманин, този светските благодати да ги използва, че така да той получава благодати в другия живот. Ние да изпълняваме, да се молим както трябва. Ако заради религията ние изоставихме своите държави, идвайки тук, трябва да изпълняваме религиозните неща. Нека Бог да даде възможността да изпълнявате тези неща на всичките. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله